Застанете на 4 опорни точки за първото упражнение. Поставете раменете, лактите и китките в една линия и започнете да извършвате динамични движения, като въртите дланите във всички посоки – напред, назад, встрани, свити в юмруци. Когато усетите, че ставите са достатъчно раздвижени, преминете към следващото упражнение. За него позицията е същата, като целта е да спуснете лактите на пода, като изолирате максимално предмишницата и таза. Спускането е ексцентричното движение, т.е. по-бавното. Третото упражнение е доста болезнено, защото огъваме китките назад. Започнете движение с всяка ръка по-отделно, а когато направите десетина, включете двете ръце заедно. Продължаваме с оттласкване на цялото тяло, като правим последователни движения от ръце и от юмруци. За начинаещите има вариант да вдигате до колене. Последното ни упражнение е така наречената черешка на тортата. Изходната позиция е висок планк, като едната ръка е обърната навътре. Спуснете таза додолу и след това вдигнете обратно. Направете го с двете ръце по-отделно, а след това с двете заедно. Какво е още важно да разберете? Китките не функционират изолирано. Те са част от по-голяма верига на движение, която включва предмишниците, лактите, раменете и дори гърба. Дисбаланс или слабост в китките може да доведе до компенсиране от други части на тялото, което в крайна сметка да причини болка или проблеми другаде.